Здравейте! Намираме се в Magic Line в София. Много хубава дерматологична клиника, в която днес имаме демонстрация на продуктите на Intraceuticals и Bella Pierre. И сега много красивата Нели Рангелова и уважавана от всички нас певица ще ни каже малко за процедурата. Първо да я попитаме от колко време използвате процедурата. Intraceuticals ползвам вече 2 години. Всъщност, точно от момента, в който тя пристигна в България като такава, говоря като процедура има предвид, бях дори на представенето, на което присъстваше дамата от Америка, която, доколкото разбрах, е била много близко свързана с Мадона, но аз не започнах тези процедури, защото Мадона ги прави, а затова, защото изцяло се доверявам на доктор Кокева, на клиниката Magic Line, както и заради това опитах тази прекрасна процедура и ви уверявам, че се чувствам идеално. Казвам ви, доста отдавна вече я правя. Лицето ми се чувства отпочинало, освежено, заредено. Много по-приятно е, отколкото, да речем, моментите, в които трябва чрез някаква интервенция по-груба да се вкарат витамини, хиалурон и така нататък и така нататък. Така че препоръчвам на всички дами, които имат желание и искат да обръщат внимание на лицата си и на това как изглеждат, да се доверят на Intraceuticals и, разбира се, да ползват Magic Line като място, на което красотата е гарантирана винаги. Страхотно, много благодаря. И само още едно въпрос да ви задам. Кое отличава продуктите на Intraceuticals от всички останали продукти, които използвате вие? Тъй като аз ползвам и вкъщи кремовете, геловете, почистващите неща, мога да ви уверя, че те наистина спомагат за хидратацията на кожата, задържат по-дълго време това да не се изхвърля навън тази вода. И все пак казвам, че това са специални продукти, които са специално за тази терапия и смятам, че те поддържат кожата още по-красива и не дават възможност на водата да се изпарява, особено сега през лятото. Така че, мисля, че това е една перфектна, хидратираща, освежаваща, правеща кожата блестяща процедура, която препоръчвам от все сърце. Благодаря ви много за посланието, много сте красива. Благодаря.